Браво! Чакай малко да избърша устата. Оп! Падна ли? Ето тук го остави. Да. Ето избърши се. Другата ръка. Браво. Айде. Ще хапнеш ли още? Начинията, да, браво. Много добре се храниш. За първ път ти правя картофено пюре, Майя. Духни, да. Да изтине. Браво! Топличко е още. Да. О! За малко да паднеш. Я, дръж вилицата на чинията. Да, хайде. Уся. Никой. Хапни. Браво! Good job. И good recovery. Успя да спасиш чинията да не падне на земята. Браво. Дай Гепи. Гепи?